4 бургаски вечери 8-4 в главата ми е кино. Здравейте! Аз съм Перспективи и днес ще гледате моите Александър Герасимов. Спирай виждам. Само тино нено, бургаски вечери в главата ми е кино. Пея си камено, чувам само тино нено. Фея съм на пачено, в главата ми е кино. Пея си камено, чувам само тино нено. Фея съм на пачено, в главата ми е кино. Пея си камено, чувам само тино нено. Фея съм на пачено, в главата ми е кино. Пея си камено, чувам само тино нено. Фея съм на пачено. 100 чифта маратонки изтърка в махалата. И честно да ти кажа, не взех една заплата. За кой бачках ли? Ми за себе си. И така беше май, ами за винаги. Без значение е това, аз съм весела душа. Дидо, дидо, пей сега, минди, минди, лахаха. Става дума за Славейко, става дума за Бургас. Поздрави за Ушев Мушев, педерас.